Елафониси или Балус – два от най-атрактивните плажа на Крит. Две лагуни, които много си приличат. И двете с остров отсреща, до който се стига пеш през водата. Единият трудно достъпен, другият не толкова. И двата с чиста, силно синя вода. И двата с така известния по тези зими розов пясък. Единият обявен за плаж номер 1 в света, другия за най-сниманият плаж в Гърция. И ето го Елафониси, плаж номер 1 в света за тази година. Намира се западно от Ханя на 72 км. Наричат го още с гръмкото име Гръцките Малдиви. Лесно достъпен, хубав асфалтов път до него. Добре организирани паркинги. Но внимавайте, още на първия паркинг ви отклоняват да паркирате там за 5 евро на ден. А по-надолу и по-близо до плажа има и по-евтини, дори и един безплатен. И ето вече сте на Елафониси. Лагуната представлява плаж с остров или по-точно полуостров отсреща. Връзката между сушата и този полуостров е лесна, достъпна и по вода. Не повече от 1 метър дълбочина, по-често и по-малко. Вървиш по вода и си на острова. Задължително отидете там. Пришляпайте водата и стигнете усреща. Там е истинският Елафониси. Там са красивите скали, така известния розов пясък, а островът е дом на 110 различни растителни вида, включително пясъчната лилия и хвойнови дървета. И един пъстър подводен свят. Задължително останете там и по залез. Изкачете се на отсрещния хълм, където е малкото параклище Свети Ирини. Оттам залезът е зашеметяващ. И от хълма пак надолу, към лагуната, вече по свечеряване. Ходене 15-20 минути пеш в тъмното до паркинга. Пришляпване пак през водата, за да стигнем до сушата. Пак по-тъмно, но всяко усилие тук се заслужава. А ето го и Балус, най-сниманият плаж в Гърция. Той също е западно от Ханя, но на 52 км. До Балус се стига доста по-трудно. Има два начина. Единият е с кола, но пътят е черен, лош и повечето рентокар компании го забраняват и изрично го записват в договорите си с клиенти. Ето тук минава пътят за коли. Черен, трудно се разминаваш, изкачваш се нагоре до върха на полуострова, там има паркинг и оттам надолу. Търсената от нас лагуна Балус е от другата страна на полуострова. Вторият начин е с лодка или корабче. Ние избрахме корабче, да не се създаваме излишни грижи по черния труден път. А и този втори вариант, пътуване по море, дава възможност да се види и съседният на лагуната Балус остров, а именно остров Грамвуса и неговата впечатляваща крепост. Тя е построена през 16 век от венецианците по време на борбата им срещу османците. Това е едно от последните превзети укрепления на Крит. Корабчето спира под крепостта и там по добре оформена пътека с стъпала за 10-15 минути си вече горе. А от високото, разбира се, гледка към съседните острови, простора и търсим там някъде лагуната Балус.
Самата крепост не е добре запазена, но въпреки всичко усилието да се изкачите догоре се заслужава заради тази гледка. И ето я там в далечината, лагуната Балус, закътана между високия връх в облаци и малкото островче. А ние продължаваме с корабчето към нея. А ето я и по-отблизо, между високия връх и малкото островче. Дори октомври, тук има доста хора. И тук, като на Елафониси, срещу плажа има остров, достъпен по вода. Пришляпаш ей така през водата и си отсреща. Тук островът, до който можеш да стигнеш по вода, носи интересното име Тигани, защото е плосък отгоре. И тук откриваме розовия пясък и скалите и едно елегантно влизане на водата между тях и пясъка. И тук има редки видове флора, гнездят корморани и соколи и мястото е подслон за защитения тюлен и морската костенурка. А за да видиш лагуната в целия и блясък и красота, трябва да се изкачиш по скалите нагоре, срещу острова. А ако идваш с кола, гледката ще се ширни пред теб веднага, щом тръгнеш от паркинга към плажа. И ето я лагуната Балус, снимана точно там от скалите, с цялата си прелест и красота. И така, Елафониси или Балус? Аз лично гласувам за Балус. С много малко, но достатъчно пред Елафониси. Най-вече заради различната екзотика, която видях тук. Ако моите разказчета ви харесват, ако Гърция и за вас е една прекрасна страна, а светът ви омайва, последвайте ме, абонирайте се за канала или го споделете с приятели. За мен ще е удоволствие.